Уважаеми колеги, предлагам да започнем работа. Изявление? Почти. Има работа. Има думата господин Пеевски. Въпрос, шанс. Инак ще на следващата сесия да бъде. Уважаеми жители на община Троян, уважаеми гости, колеги, ръководство, през изминалия месец и половина станаха много неща, които така разбуниха духовете и ние не може да се правим, че нищо не забелязваме, нищо не виждаме и да не реагираме. Става въпрос с изборите и какво се случи след изборите. Разбира се, аз нямам работа да коментирам другите партии и какво станало при тях, но съм длъжен да коментирам това, което се случи с партията, която 8 години представлявам и която я изведох в община Троян на една доста висока плоскост. Затова към днешна дата аз съм длъжен да направя едно публично извинение до жителите на Ловешка област, включително, разбира се, и на жителите на община Троян. И така, публично извинение. Такова нещо след 23 години няма от кой да чуете. За първи път ще го чуете в тая държава. С уж демокрация. Уважаеми членове и симпатизанти на политическа партия „Атака“ и граждани от област Ловеч, поднасям ви публично извинение, че като бивш областен координатор на политическа партия „Атака“ в област Ловеч не успях да предотвратя тази порочна и безумна листа на политическа партия „Атака“ за тези парламентарни избори, като начин на съставяне и персонален състав. Този порочен, антидемократичен и безумен начин доведе и до личното ми решение да откажа името ми да присъства в листата на партия „Атака“. Избори се печелят, избори се губят. Но, когато човек загуби собствения си морал, чест и достоинство, то е за цял живот. Разбира се, резултатите са на лице. Политическа партия „Атака“ инкасира най-слабия си резултат на парламентарни избори от 2005 година до сега на територията на област Ловеч. В сравнение с предишните парламентарни избори през 2009 гласоподавателите на „Атака“ са се сринали от 8626 гласа на 4763 гласа. Или срив от 45% на ниво Ловеч. Нещо повече, като мажоритарен кандидат през 2009 постигнах резултат от 9585 гласа за политическа партия „Атака“ на ниво област Ловеч. На ниво община Троян резултатите са още по-отчаиващи. На избори 2009 резултата на „Атака“ бе 3310 гласа, а на тези избори едва 1150 гласа. Срив от 65%. През 2009 „Атака“ Троян бе само на половин процент след БСП, а като мажоритарен кандидат успях и имах резултат около 4300 гласа, с който резултат „Атака“ Троян изпревари общия мажоритарен кандидат на БСП и ДПС, и който резултат е съизмерим и малко по-малък от днешния резултат през 2013 на „Атака“ за цялата област Ловеч. Според социологически проучвания, правени от другите партии, само за територията на община Троян политическа партия „Атака“ при една друга листа и друг водач на листата е посочена с най-висок рейтинг. Това би означавало в най-лошия случай отвояване на гласоподавателите на „Атака“ спрямо 2009, вместо това 3 пъти по-зле и надолу. Казват, победителите не ги съдят. Именно за това не съдя никого, а поднасям извиненията си заради тази и такава победа в кавички на „Атака“ в област Ловеч и още по-големи извинения за избрание в кавички депутат Кирил Красимиров Колев от листата на „Атака“ за област Ловеч. За 24 години се нагледах на всякакви екземпляри, напъхали се в Народното събрание по всевъзможни начини и които с цялата си наглост и арогантност имаха претенциите да се наричат народни представители. Разбира се, при всички случаи те бяха поне партийни представители. За пръв път обаче ставаме свидетели на депутат, който майка му го е издигнала. Имаме вече нова категория депутати – мамини представители. Ръководството на ГЕРБ ни показа как може да бъде назначен някой за министър, когото са намерили на улично кръстовище. Централното ръководство на партия „Атака“, за да не остане по-назад, ни показа как може някой да бъде издигнат за депутат от майка си в ловешко кафене и скалните обувки на безочието, арогантността и подивялата човешка и ненаситна жажда за власт да газят устава на „Атака“ и да се разхождат със същите тези кални обувки по главите и членовете на симпатизантите на „Атака“ и гражданите от област Ловеч. Да не говорим, че маминото депутатче беше в чужбина, когато мама го номинира в ловешкото кафене. А кой и как фалшифицира документите и подписа за регистриране на мамения депутат в РИК като кандидат за депутат, един Господ знае.
Ако РИК и прокуратурата не се бяха направили на разсеяни, можеше ние да узнаем кой ще фалшифицира документите на маменото депутатче. Цялата тази гавра с устрава на Атака, с членовете на Атака и структурите в област Ловеч бе разиграна с дейното участие и под ръководството на регионалния координатор на Атака за Северозападна България, господин Адриан Асенов. Трагедията е, че същия този господин е председател на контролната комисия на партия Атака и който вместо да следи за спазване на устава на партията, същия по най-безцеремонен начин го потъпка и заедно с мама натъпкаха маменото лицензия на втора позиция в листата на Атака. Всичко това само 2 дни преди последния срок за регистрация на листите в РИК. За някой тази победа в кавички на мамения депутат може да е голям успех. За мен обаче това е подигравка с парламентаризма, с демокрацията, с жителите на Ловешка област и не на последно място с структурите на Атака в Ловешка област. Ако някой приема на сериозно като депутат този абсолютно неизвестен младеж, без образование, без житейски опит, без номинация дори от местната структура на Атака, а издигнат единствено от майка си, отново моля да извините моята мнителност, обусловена от съвсем други морални и етични разбирания и позиции. Простете, но не мога да приема, че един 23 годишен продавач на дини през лятото и есента в село Орешак, като един пепеляшко е в състояние да се превърне в законодател и изпитва ужас от това, че животът на близките и приятелите ми, както и на милиони българи, ще зависи от него и подобните на него. В крайна сметка, мама си има депутат. И вие, за което още един път, извинявайте. Послеслов. Като общински лидер на Атака Троян и като областен координатор за област Ловеч, винаги съм се стремял и съм работил в политическа партия Атака да влезе и да играе в политическата шампионска лига. Разбира се, за тази цел са необходими интелект, образованост и морална енергия. С куци коне, параноици и с липса на морал можеш да играеш само за купата на турската армия. Или най-много да се превърнеш в политически теляк и да им го крепиш на парламентарното игрище. Илян Пеевски, общински съветник от листата на Атака Троян, основател на Атака Троян, който след 8 години успя да направи от Атака Троян първа политическа сила до 4.4.2013 година. Днеска сме в земята. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Пеевски. Колеги, проверка на кворум. Прочетох. 20 ги прочетох, още има някакви. Толкова ги прочетох, 20. Благодаря. Колеги, сесията е извънредна. Явно някои от колегите не са се умели да си наредят така нещата, че да успеят да присъстват. 20 общински съветника присъстват. Имаме кворум, можем да започнем работа. Проектът за дневен ред ви е раздаден. Има само една единствена точка. Хода на търговско дело 4456 от 2011 година, образувано във връзка с предявени искове от община Троян срещу Министерството на околната среда и водите по повод изпълнението на договор за безвъзмездна финансова помощ номер еди къде си от 2008 година за проект изпълнение на първия етап на интегрирания проект за водния цикъл на град Троян, финансиран по оперативна програма Околна среда. Материалът ви е раздаден. Материалът беше гледан от 1 часа от съвместно заседание на комисиите по бюджет, финанси и икономика и законност и обществен ред. Решението на първата комисия е положително за приемане на проекта за решение. Втората комисия по законност е патова, 2/2 бяха там гласовете, тъй че само на първата се има решение, че приемат проекта за решение. Имате думата за изказване. Госпожа Михайлова. Извинявайте. Понеже една точка от дневния ред забравих да го гласуваме. Тъй че който е съгласен с така предложения дневен ред, моля гласува. Двадесет за. Дневния ред се приема. Имат думата гласуване. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, госпожи и господа! Благодаря на Председателския съвет за решението за свикване на извънредното заседание. Приемам това решение като готовност да търсим общи решения по един труден проблем, който ще рефлектира върху живота на жителите на общината в следващите 7 години.
Ще се спра накратко върху проблема. На първо място предисторията. Предисторията на делото с Министерство на околна среда и водите е раздадена на общинските съветници. По проекта Воден цикъл първи етап и проектите за техническа помощ на община Троян и на село Орешак, общината дължи общо финансови корекции по договори с изпълнители в размер на 2 милиона 347 хиляди 508 лева. Да уточня, става дума за суми, които са разплатени на изпълнители. Част от стойността на фактурите е изплатена от управляващия орган на общината в пълен обем, без приспадане на наложените в последствие финансови корекции, част не е изплатена. На 16 септември 2011 година е изключен договор с адвокатска кантора Савова и Сие. Цената на иска от страна на община Троян е 1 103 827 лева, неверифицирани суми за строително-ремонтни работи, канализационни колектори и пречиствателно съоръжение за отпадна вода и за публичност и 90 126 лева лихви. Идеята е при успех на делото да бъдат заведени последващи искове за останалите неверифицирани суми. Съдебното решение. Съдебното решение отхвърля иска на община Троян като неоснователен и недоказан и осъжда общината да заплати на Министерство на околната среда и водите разходите по делото в размер на 28 654 лева. Намирам за неубедителна правната защита, която е получена от община Троян. Основната част на мотивите на съда, въпреки това, са трудно оборими. Договорът с защитата, сключен на 16 септември 2011 година, не коментира интересите на общината при тази некомпетентна защита, поради което ние не бихме могли да търсим отговорност от адвокатската къща, като общата стойност, която общината е заплатила за това дело на адвокатската къща е 33 001 лева и 30 000 лева държавна такса. Действията, които предприехме. С дата 10 май 2013 година, 2 дни преди изборите, беше постановено съдебното решение. С цел недопускане политизирането на проблема и употребата му с предизборна цел, реших да изчакам провеждането на деня на изборите. Дължа да отбележа, че решението ми беше подкрепено от ръководството на политическата сила, която представлявам, с тезата, че интересите на Троян стоят над интересите на политическата партия, която, както казах, представлявам. Предвид изключително високия финансов интерес на общината, веднага след провеждане на изборите и само ден след излизане на съдебното решение, поисках свикване на председателския съвет. Беше свикано заседание на ръководството с участие на председателите на групите на БСП и ГЕРБ, като последва среща на ръководството на 15 май, на която представих резултатите по делото. На тази среща бях натоварена да проведа среща с ръководството на Министерство на околната среда и водите за обсъждане на възможни решения за намаляване на обема на финансовите корекции. Общото ни очакване беше, че в рамките на тази среща бихме могли да получим определени позитивни сигнали за това, че тази или други неверифицирани суми могат да бъдат договаряни с по-нисък процент на корекция. Още на следващия ден, 16 април, проведох среща с заместник-министър Малина Крумова, на която тя заяви категоричната си позиция, че Министерство на околната среда и водите няма да подложи на преоценка позицията си за корекциите и опасенията си, че отделно от финансовите корекции, за които знаем, съществува риск да бъде анулиран целият договор за строително-ремонтни дейности, канали в обем още 1 103 000 лева. Веднага след провеждането на срещата поисках от председателя на Общинския съвет свикване на заседание на Председателския съвет. Проведеното заседание на 15 май реши насрочване на днешната извънредна сесия. Какви са последствията от съдебното решение, за което стана дума? Шансовете за възстановяване на сумите по корекциите са сведени до минимум след това решение на делото по този начин на първа инстанция.
При евентуално обжалване общината ще бъде натоварена допълнително със средства в обем близо 30 000 лева за нови съдебни дела. Адвокатска защита на общината, 2% държавна такса и евентуално при загуба на втора инстанция ново заплащане на съдебните разноски на Министерството на околната среда. Воденото дело значително влошава взаимоотношението между община Троян и управляващия орган на Оперативна програма „Околна среда“, който защитата обвинява в липса на превантивен контрол и отсъствие на разяснения. Резултатът от делото има тежки последствия за бюджета на общината, изразяващ се в следното. Евентуален остатък по заема на Общинска банка, който при евентуално признаване на невалиден на договора, за който вече стана дума, ще стигне 3 млн. 545 хил. лева. При непризнаване на целия договор след приспадане на дължимата сума от МОСВ, общината трябва да възстанови на МОСВ допълнително 714 346 лева, освен разплатените вече суми. На фона на всичко това, днес ние трябва да преценим какви са интересите на общината в съществуващата ситуация и тръгваме ли към обжалване на делото или не. Аргументите, лично моите, за обжалване на делото са, че все пак има някакъв, макар и минимален шанс за възстановяване на макар и част от сумата 1 103 хил. лева, сумата, по която водим дело на първа инстанция, което загубихме, плюс допълнителните лихви. В случай, че делото не бъде обжалвано, при проведените допълнителни юридически консултации получихме становище, че шанса делото да бъде спечелено на втора инстанция са нищожни. Там общината е обвинена основно в 3 пункта, които считаме, че трудно биха могли да бъдат оборени. Първото съдебно дело решение допълнително снижава шансовете за успех, няма допълнителни доказателства, на които може да се стъпи, за да се търси обрат в хода на делото при евентуална защита на втора инстанция. Допълнителните суми, които общината следва да плати при негативен изход на делото на втора инстанция, са близо още 100 хил. лева, както вече казах. Допълнително ще бъдат усложнени отношенията между община Троян и управляващия орган на Министерството на околна среда и водите, околна среда, което се тревожим, че може да се отрази по някакъв начин върху ефективните ни работни взаимоотношения в хода на управление на проекта Воден цикъл втори етап. В резултат, отчитайки значителния финансов интерес на общината, но и изложените вече аргументи, предлагам на Общинския съвет да не се обжалва съдебното решение, с което Софийски градски съд отхвърля предявените от община Троян претенции за 1 103 827 лева. Благодаря ви. Имате думата, колеги. Господин Пеевски. Това изказване и репликите, евентуално, които ще правя по-после на колегите на изказванията, искам от сега да кажа, че няма да търся от никого отговорност, няма да търся реваншизъм, няма да търся, аз казах ли ви тогава, пък сега вижте какво стана и така нататък. Това са глупости, търклет. В момента имаме и голям проблем този град и трябва всички се обединим. Нещо, което между другото на предната сесия благодарих, че много хора от общинските съвети поставиха Троян над интересите на партиите си, което е нещо страхотно и аз не го очаквах и съм възхитен, така че и днес това трябва да го правим същото и да видим кое е най-доброто.
Сега, аз искам първото нещо, което искам да кажа, е, че на мен не са ми ясни претенциите на Министерството на водите, на МОСВ. Не ми са ясни претенциите, за да бъде наложена най-тежката глоба от 25%, която касае един европроект. Това първо. Разбира се, от тук следва вече и защитите, и нашата защита, каква мотивация е извадила и какво е изкарала срещу тези обвинения. Това не го знам, за да мога да коментира какво правим и какво не правим и какво не правим. Но госпожа Михайлова каза нещо, което ме впечатли, че защитата е издишала, образно казано. Тя не го казва, аз го казвам така, но така прозвуча, така на мен ми прозвуча. Защитата не си е свършила добре работата. Друг е въпроса, и тук отварям единия въпрос, дали пък тя има интерес да си свърши работата? Дали това не е една по-интересна игра на национален мащаб, за която съм така наскоро писах там на едно место, за вторично изпомпване на общините в България? Аз ще ви върна 95-та, 2002-2003 година, общините в България бяха изпомпани от държавата с тъй наречените планове за приватизация, които зависеха, бюджета зависеше от тези планове. Така ли е, господин Енки? Кмета не ще продава, инак няма нищо, няма пари. И понеже са разпродали в България, общините бяха разпродадени и изядени по нареждане на държавата, с държавна политика, с държавни закони. Сега вече няма какво да се продава и да се лапа. И сега се отвори следващата възможност. Това е прибиране и източване на общините чрез тъй наречените европейски проекти. И тук отварям един много сериозен въпрос, на който госпожа Михайлова, може би и тя ще вземе отношение. Какво става в момента? Ние построихме ли пречиствателна станция? Нали, касае едното, водният цикъл влиза и пречиствателна станция. Така, построихме ли? Има ли? Открита ли? Акт за въвеждане експлоатация има ли? Контролните органи произнесаха ли са? Произнесаха се. Тръбопроводите по Ботев, завършването на тая втора част, след господин Енкин, който прави първата част, долната част, направени ли са? Има ли ги? Акт за въвеждане експлоатация има ли? Контролните органи произнесли ли са? Откъде се появиха тия 25%? Нещо повече. Пречиствателната станция ние да сме искали. Кой ни наложи пречиствателната станция да я правим? Държавата. Всички градове над общини ли беше? Градове, мисля, над 10 000 жители трябваше да имат пречиствателна. Ма това дали можеш, дали имаш капацитет, дали не, кой му пука? Почвай да правиш. И когато го направиш, тя не си го направил както трябва, дай тук. Те няма дай. Няма да ти върнем парите, защото ние сме ги дали на практика. Какво правим? Отварям тук трети въпрос. Какво се случва с тези пари, които държавата не възстановява на общините? Тук нещата вече отиват в нали, теорията конспирациите е интересно нещо, но аз нещо, което не знам, питам. Какво се случва с тези пари? Това са парите на европейския данъкоплатец. Какво става? Европейският данъкоплатец е дал пари на Троян да си направи пречиствателната станция. Държавата уж е една пощенска кутия, която ги дава на общината. Общината спазва наредбите на правилата, които държавата е договорила с Европейския съюз, прави нещо и изведнъж не ти плаща 25%. Сега забележете. Проекта е отчетен на Европейския съюз, а парите ги прибира държавата. Какво правим, бе? Какво правим? Айде се някой да докаже, че държавата не източва общините. А защо не ни възстановяват парите? Защото няма пари. Защото те отдавна са заминали. Четвърти въпрос задавам хипотетичен. Има ли връзка между тези глоби, ги да речеме, невъзстановяване на финансови ресурси на общините и бонусите на министерските чиновници? И 13-та заплата. Има ли? Питам. Питам просто. Питам просто. И аз после пак ще говоря конкретни неща, но сега просто ви дадах въпрос за размисъл, така насочвам дискусията в една друга плоскост, защото тя е много важна от това дали да продължим да си отстояваме правата,
Дали да ползваме същия защитник или да търсим някой друг, защото тя играта си е горите или знаете. Има си една група, която правоимаща раздава проекти, друга правоимаща съдебна адвокатска, която им защитава интересите. Има си, то си разписано кой шалапа, откъде шалапа и как шалапа. 100 пъти съм го говорил от тази трибуна, че в България за 23 години беше ограбена по закон. И сега продължават да надцакат по закон. И мисля, че то по принцип не знам как важи за държавните и общинските институции, но какво разбираме под съдебна иерархия, което трябва да я минем преди да заминем в Страсбург. Аз смятам, че община Троян, ако има възможност, няма какво да ходим на втора инстанция, ако имаме възможност, повтарям, и директно да заминаваме в Страсбург, да питаме какво става с тези въпроси, които ви зададах преди малко. Защо го казвам това нещо? Не, защото обичам да съм биткаджия и обичам така да се правя на някой път, така пресолявам нещата, но не забравяйте, че тук е гласуван и е в ход един 30 милионен проект. Нали се сещате, че тук не говорим за 25%, говорим за едни 10%, които ако ни ударят, какво става? Ние тогава вече директно фалираме. 10% на 30 милиона. Директно фалираме. А пък един път, когато си дигнал белият байрак и са те видяли, че ти си пригърбен, причупен, пълзиш и се молиш, защото ударят, няма и да замислят. А пък, ако разберат, че ти си гониш правата и ти ги гониш, ама здраво си ги гониш, възможно е да се замислят. Да, благодаря. После пак ще продължа. Благодаря. Други изказвания, господин Данков. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо кмет, заместник кметове, уважаеми гости, уважаеми колеги. Имаме пред нас един казус, който първо времето му е малко за решаване, второ, този, който е запознат с него, смятам, че не бива изобщо да го вкарваме още веднъж в играта, защото той си е свършил работа на първа инстанция. Тук в решението чета. Защитата е една интерпретация на исковата молба. Щом за всяка инстанция плащаме по 30 000 лева, иди винака. Той сигурно тази кантора имат разходи. Те по 30 000 лева, по 30 000 лева, едно нещо, като са го изчели веднъж, няма го четат още два пъти. Към 100 000 лева става. Пред нас стои въпроса, че ако трябва да търсим някой да нас защитава на втора инстанция, трябва да е друг. Сега той как ще постъпи, не съм пророк, не мога да пророкувам, но искам да ви кажа, че последният срок за възражението от 27 май, материалът е доста обемист. Сега дали може да направи едно възражение в общи линии, като се позове на искът от първа инстанция, а след това да внася допълнително материали, но е много сложно, тъй като трите казуса, които ги цитира съда, са малко трудно доказуеми на обратен ред. И пред нас сега стои въпроса да разсъждаваме, трябва ли, не съм казал, че 100% са загубени, но около 90-95% едно на втора инстанция дело ще ни струва някъде около 93-4 хиляди лева, без да сме сигурни, че ще получим резултат. Това е първата част на въпроса. Втората част на въпроса е, че пред нас висят още към 1 100 000 лева по техническа помощ втори етап воден цикъл и воден цикъл село Орешак, за което ние не сме завели дело, имаме достатъчно време за давностен срок, но в краят на краища там може да се тръгне и на споразумение с МОСВ или при по-добра юридическа подготовка да отиваме да атакуваме, тъй като те са долу-горе идентични грешките по другите две финансови корекции. Или пред нас стои въпрос, който трябва да го решаваме.
да си дадем становището и мнението, имаме право на да, не, въздържал се. Но от гледна точка на разходът, който ще направим при наличието на не толкова много пари, с които разполагаме, да сложим на карта още 100 хиляди лева без да имаме очакван резултат и след това да се затворим вратата за другите две финансови корекции, нито да можем да ги споразумяваме, а единствено да не остане варианта пак да отиваме на съд. Не знам. Много, според мен, казуса е проблематичен, но моето мнение клони към това да не търсиме втора инстанция, тъй като, четейки решението на съда на първа инстанция, имам чувство, че много малко шанс имаме да успеем на втора инстанция. От тази гледна точка, мисля, че трябва да разсъждаваме и да мислиме какво трябва да направим, но ние днес трябва да го решим, защото то време няма. Благодаря ви за вниманието. Други изказвания? Заповядайте. Репликата ми е, че да, това е вариант. Само, че сами дойна крава. И оттам нататък ще надцакат докато сме живи. По-добре тогава в такъв случай да загубим 100 000 лева и повече да не правим никакви европейски проекти, защото ще надцакат докато сме живи. Пак говоря, при тази система, при този начин, по този подход и третиране на общините в България. Но господин Данков така ми даде една реплика, искам да хвана от него. Тъй наречената техническа помощ. Вие помните ли тук от тая трибуна, пак казвам в положителния смисъл, че тези технически помощи, специално вече конкретно троянската, аз щях да я давам на едни специализирани органи. Единственото, което ме възпря, е, че ние подписахме записни заповеди безвъзмездни и че трябваше да изгори по 10% и не съм информирал така както трябва от ОЛАФ нататък. Така. Сега обаче се връща на нещо, което не вярвам господин Акимов да не е бил прав. От тази трибуна той каза, и хубаво този документ да бъде изваден, защото той е страхотен кос. Има ли такъв документ също, господин Акимов, ви ще кажете, в който българската държава задължава общини да минат през техническа помощ, ако искат да инвестират във водния цикъл? Вие от тази трибуна сте го казвали, ще го намеря. Имам аудио-видеозаписи. Сега, нали разбирате, тук не е конфликт на интереси, аз не знам как това вече отива в нещо много по-страшно. Нещо много по-страшно. Държавата те кара да правиш нещо, в което ти нямаш никакво участие. Техническата помощ прави някъде и ти не го знаеш какво прави. Пример. Веднъж и там те удрят. Ти не си искал, ама държавата те задължава и после държавата не ти дава парите. За нещо, което тя те е задължила. Извадете този документ, той за защита е много важен. Ако тази защита изобщо си гледа работа. Както трябва. И не играе двойни игри. Изтече ми времето. Други изказвания? Господин Радевски. Уважаеми господин председател, госпожо кмет, колеги, гости. Значи у мен се създава впечатление, нещо, което не е от вчера, нито от оня ден, а от години наред, че в нашата държава, който работи, бива наказван. Значи в началото на бизнеса си, на малка скобичка, аз бях наречен от един данъчен, защото си частник, си престъпник. Вие, господин Акимов, ръководството на общината, целият общински съвет, също е ангажиран, сме престъпници, защото сме се опитали да направим нещо добро, което е за нашите съграждани. Мисля по въпроса обаче, че това дело се печели или на първа инстанция, или се губи на първа инстанция. Ние го загубихме на първа инстанция и нямаме шанс да го спечелим. В тази връзка аз ще подкрепя предложението на госпожа Михайлова за това, че няма смисъл да се трепим и да харчим пари, които са
наши пари, пари на хората от общината. Искам да се обърна с един апел към госпожа Михайлова. Госпожо Михайлова, общината страда, много страда, не само заради днешния случай, от други случаи, от липса на стабилни юристи. Направете всичко възможно, сигурно ще намерите начин как да им плащате, да намерите такива юристи, каквито примерно има Калинял. И които не са загубили нито едно дело от всички водени от Калинял до сега, от 19-20 години. Намирайки юрист, той, те се казва, от началото на проекта ще следи нещата юридически да бъдат издържани. Като са юридически издържани, тогава дори да се стигне до съд, съдът ще се произнесе в наша полза. Това е. Други изказвания? Господин Енки. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Михайлова, уважаеми колеги и гости. По въпроса, за който се наложи да провеждаме извънредно заседание на Общинския съвет, в тази една седмица, откакто се занимавам, аз присъствах на 2 заседания на Председателския съвет и на Комисията преди малко по икономика и бюджет, съвместно заседание с Правната комисия. Аз останах впечатление, че ние нямаме кой знае какви различни позиции по това предложение на кмета на общината, т.е. да спрем това дело до тук, на първа инстанция. Губейки толкова много пари, да спрем до тук. Моето лично усещане и становище е, че наистина това е вярното решение. Но безспорно трябва да си поставим много въпроси от тук нататък за нашите бъдещи действия. Загубването на това дело какво означава за общината и каква политика и какви конкретни действия трябва да предприемем. Господин Пеевски постави тук алтернативно въпроса. Да, ние се предаваме или се борим до край, ако ще да стигнем до Европейски съд. Това е алтернатива. Разбира се, има и друг вариант. Ние сега, анализирайки тук това, което се е случило, трябва да изградим нашето становище, какви са нашите стъпки от тук нататък. Трябва да си отговорим според мен на 2 въпроса. Какви са нашите бъдещи взаимоотношения с Министерството на околната среда и водите и какво се случва в нашата община от тук нататък при тази доста мрачна картина и съвсем груби сметки, ако се примирим с тези непризнати финансови корекции, означават 3,5 милиона, започваме да ги плащаме. Вече сме платили половин милион. Миналата година си спомняте 500 хиляди лева и от тук нататък продължаваме да плащаме по 650-60 хиляди лева на година в продължение на 7 години. Това е настоящия мандат загубен и още 1,5, грубо казано 2 мандата загубени за общината по отношение на инвестиционната политика. Това са парите, които общинския бюджет през последните години заделя за строително-ремонтни работи. Това означава ли, че ние ще намерим решение, с което през следващите години да увеличим приходите си с тази сума? От какво ще ги увеличим? Ще увеличаваме данъци, ще продаваме имущество или какви други приходи ще реализираме? Аз лично съм песимист, че ние не можем, колкото да увеличаваме събираемостта на данъците, колкото и да оперираме добре, да управляваме добре общинската собственост, съм убеден, че такива допълнителни приходи ние не можем да реализираме. Става да търсим затягане на коланите, което според мен като политика е изключително неправилно. За съжаление, такива са фактите. И разсъждавайки така, ние трябва да вземем конкретно решение. Далече съм от мисълта, че няма да вземем това решение, което кмета предлага по конкретния случай. За мен по-важно е другото. Какво ще правим от тук нататък и каква е нашата позиция. Взаимоотношенията с Министерството на околната среда и водите, поне аз имам такова чувство, че до голяма степен не споделянето на отговорността за допуснати нарушения, не споделяне на отговорността с Министерството на околната среда и водите, защото в комисията аз си казах, че ако са допускани грешки в нашата администрация, и това е безспорно, грешки са допускани и в администрацията на Министерството.
Както те, така и нашата администрация, всички сега започнахме да работим тези проекти. Значими инвестиционни проекти, които се управляват при доста сериозни изисквания от страна на този, който дава парите, т.е. Европейската комисия, чрез нашето правителство. Затова резултатът от това дело показва, че ние не сме успели да се договорим с Министерството на околната среда да споделим тази отговорност. И ни налагат най-голямата санкция, 25%, за допуснати грешки в прилагане на закона за общинската собственост. При факта, че е загубено делото, имаме още по два проекта ни признати корекции. Техническа помощ втори етап на Троян и техническа помощ воден цикъл Оришак. Какво правим с тях? Те са 1 милион 212 хиляди лева. И тях ли ще се примирим да загубим? Или ще се борим за тях? Моето лично становище е, че сега ситуацията, в която се намира страната, има вероятност тези физически лица, експерти и ръководители на Министерството на околната среда да бъдат сменени. Ако те бъдат сменени, според мен трябва да направим отново опит, обединявайки всички усилия и ресурси и възможности за въздействие, поне по тези два проекта за този 1 200 000 да се договорим по някакъв начин, да снижим процента на непризнати разходи. Не съм добре запознат точно с претенциите на Министерството на околната среда по другите два въпроса, но считам, че са аналогични и трябва поне да направим опит. Има достатъчно време, ако този опит не е позитивен за нас, тогава да тръгваме вече на дела, но много по-подготвено, отколкото работата на общината по това първото дело. И тогава съм склонен да се присъединя към господин Пеевски, ако трябва да се излезе извън страната. Но най-после в България някой трябва да опровергае това, което е жива истина, че държавата има разкошни механизми и ги използва много добре за ограбване на общините. Той е термина, който употреби Пеевски, е много прав. Защото аз си спомням много добре какво се случваше в тези години, които той цитира, 1997, 2001, 2002, понеже тогава Националното сдружение на общините беше много стабилен опонент на 4 правителства, докато в последните 2 правителства то почти го няма като институция на Националното сдружение, не може да устоява никакви позиции, защото финансовата децентрализация, която постигнахме тогава, и сега никой ни обръща внимание, но този, който е работил в предишните условия и сега работи, знае каква е разликата, особено на бюджетарите, ние по този начин трябваше, говоря като общини в държавата, трябваше по този начин да се реагира и сега при управлението на проектите. За съжаление, Сдружението го няма на терена, го няма като защитник на интересите на общините. И все някой трябва да тръгне от някъде и аз съм съгласен с това, че ние ако при извънсъдебно споразумение не успеем да се договорим с околната среда, трябва да тръгваме на атака. Да атакуваме министерства, да намерим и други поддръжници, а общините, които са получили такива санкции, са около 70, нали? Толкова са говорим до настоящия момент, около 70, като някои от тях, 4-5 общини са на нашото дереже, с милиони непризнати разходи. Затова аз мисля, че сега това решение за непродължаване на съдебния спор с Министерството на околната среда трябва да го вземем и от тук нататък да направим много точни разчети какво правим с нашите бюджети. За следващите години говоря. За 2014 година вече едно добро разходно перо сме го приели, 650-60 хиляди лева на минус. Още от сега го знаем. От тук нататък, всяка следваща година ще разчитаме такива средства. Какво се случва с община Троян и с нейната инвестиционна политика? Каква политика ще провеждаме от тук нататък? Ще активизираме и ще работим по усвояването на все повече средства, предоставени чрез оперативните програми, които в следващия планов период сигурно ще има някакви различия, и условията може да са различни, и приоритетите може да са различни, или ще търсим алтернативни източници да вържим, както се казва, двата края на нашия бюджет. Но положението на общината, в което сега в момента се намираме, е изключително тревожно. Да ни кажа трагично. Пред 3,5 милиона минус, знаете колко е нашия бюджет, процента е твърде висок. От тук нататък в тази зала даже се чуха и мнения, защото трябва да го гледаме на заседанието този въпрос. Исках и това да ви кажа. Аз мисля, че трябваше да го гледаме. Трябва всички ние да сме запознати с действителността, какво не чака от тук нататък, защото алтернативното беше госпожа Михайлова преценява дали да завежда, дали да обжалва или да не обжалва. Ние нищо не знаем, хората в Троян нищо не знаят. И утре, като стане въпрос, то ги няма парите, защо ги няма?
Да знаем от сега, да правим много, преди да сме стигнали до конкретното приемане и разработка на бюджета, да си правим отдалече сметката. Какво начака в следващите няколко години, както ви казах, 2 мандата са това от тук нататък. И това, което предстои с големия проект на втория етап на водния цикъл, там трябва да си отваряме очите на 16, не на 4. Защото мисля, че Пиевски го каза, ако е 10%, нови 2,5 милиона, общината фалира. Там не бива да допускаме и процент непризнати разходи. Там, ако трябва да се плаща на консултанти, ама не консултанти, които са проводници на определени фирми да изпълняват определени поръчки, а истински консултанти, ако ние не разполагаме с необходимия капацитет, трябва да се плаща. По-добре да плащаме 50-100 хиляди лева на такива хора, но да не губим милиони. Благодаря ви. Господин Пиевски, реплика. Не толкова репликирайки, репликата може да бъде в положителен смисъл. Аз и друго ще добавя, господин Енкин. Знаете, по закона за общинския дълг, а ние на практика тези глоби стават все едно общински дълг. Знаете, по закона за общинския дълг, че ние в един момент вече сме блокирани и не можем да тегнем пари за съфинансиране. Моля? Те са общински дълг, защото те не са възстановени, за да не отърве от тях. Защото, знаете, проекти се правят като теглиш дълг, строиш и ти възстановяват. Те, че оттам сме хванати, пак загушат. Направете сметка, изравнителната държавна субсидия колко е паднала последните години. И аз не виждам скоро как ще се издигне да говорим за инвестиционна политика на тая община. На практика местните приходи, виждате, варират между 4,5 и 5 милиона. Какво правим ние? Ма те за всичко. От тях милион и половина инвестиционна програма, ако останат, те няма как да останат, че поне 1/3 от тия пари заминават за погасяваме нещо, за което пак казвам, аз не съм сигурен, че сме виновни. Или поне не сме виновни за тези 25% максимална глоба. И сме глобени с 25% максимална глоба за нещо, което не си го искал, но те ти го налагат. Налагат и правилата, налагат и консултантските фирми, господин Енки. Налагат и фирмите, които ще ти управляват. Налагат ти всичко. И в един момент те всички ти в бяло, а ти, който си една пощенска кутия, плащаш. Отде на къде, бе? Прав е господин Радевски, трябва да вземем добър адвокат. Сега аз адвокат знам вицовите, са малко по-така специфични, няма да ги споменавам, но примерно аз винаги твърда, че ние трябва да почнем да се чувстваме европейска община, европейци, да мислим като такива и смятам, че госпожа Михайлова съвсем нормално е. Сега имаме и евродепутати, имаме и други така представители в Европейска. Предлагам да направите второ изказване. Да, и второ, ще свършим само. Това ми беше целта. Да поискаме правна помощ от Европейския съюз, не от България. Европейският съюз като европейска община. Да нас защити от българската държава. На фона на предните неща, които ви казах, първо, второ, трето, четвърто. Защото тук имаме дискриминация, жестока, злоупотреба с власт. Вас са ви заплашвали. Ако продължите да съдите, ще ви ударим още един път с това и с това и ще ви ударим целият проект. Ще плащате целият проект. Това не е ли заплаха? Извиване на ръце. Какво е това? Какво правим? А други... Аз стана вчера, че продължи за второ изказване. Репликата е по същество възражение на предишния изказал се. Господин Сираков, заповядайте. Господин председател, уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, на времето имаше един лав. Видяхте ли какво направихме, когато нещо постигнем с положителни резултати? Когато го направим с лоши резултати, викаме, видяхте ли какво направих? В тази връзка, понеже тук стана дума да говорим за общност, в предните общински съвети, тогавашната общност, изискваше на всяко заседание кмета да става и да докладва и да даде информация във връзка с предстоящата газификация на град Троян. Бързам двата случая, защото те по маловажност са значими за бъдещето му развитие. Оттам нататък в правомощията на кмета е да сключи договор с една юридическа адвокатска кантора. Но тя и в момента в залата не присъства тяхен представител, за да каже все пак какво е свършила там на първа инстанция пред Софийския градски съд. Така би било коректно. Защото договорът е за 30 000 лева. И 3.
примерно. А сега, пак в правомощията на кмета е да реши дали да продължи или не, но тук вече трябва да поема общността колективна отговорност. Тоест вече отговорността ще я поразпръснем. Защо? Защото финансовата корекция от 25% е върху сключени договори за изпълнение строително-монтажни работи и построението на, как се казва това, пречиствателна станция за отводни води. Тук в тази зала, в предшестващия мандат, аз направих една реплика, като напомних на уважаемите колеги общински съветници, че този проект тръгна с фалстарт от самото начало. Там една фирма, частна фирма, защото господин Радевски спомена лошото понятие частни, фалира точно за една година в строителството на тази пречиствателна станция. Фирмата се казваше Хидрострой. А тази фирма създаваше работни места, господин Пеевски. Имаше обеми, имаше работа и така нататък и така нататък. При сключен договор, при готов проект, в един момент вече идват хората, които трябва да контролират дейността. Аз тук попитах един капацитет в тази област, колежката. Тя каза, след като има сключен договор, след като нещата са свършили както трябва и те де-факто ги има, се издава и акта за въвеждане в експлоатация, защото нали, всичките тези съоръжения вече работят и те работят на базата на някакъв допуск. Тъй наречените актови и така нататък. Спомням си още един случай за една друга сага с търговията. И ще ви кажа защо. Защото бремето на троянци вече почва много да се трупа. Сега тук говорим за минус 600, сигурно. А до година ще говорим сигурно за близо милиони горница, сигурно. И ще търсим алтернатива как да увеличаваме приходната част на бюджета. Няма как да стане. И аз ще ви кажа защо няма как. Защото използвам една негова реплика. Ще ги направим всички тези съоръжения, ама няма кой да ги ползва. И това ще се случи вероятно. Защото сега ние сме на ръба на приходната част на общинския бюджет, поради слаба икономика, поради нерентабилни дейности, поради фалирали бизнеси. Всеки ден чувате какво случва. А ние ще търсим алтернатива да компенсираме бюджета с 1 милион. Откъде? Като един инвеститор, освен традиционно стъпилите на пазара, е тук и дано да са живи и здрави те и дейностите им, за да поддържат все пак, що годи някакъв стандарт. И оттам нататък, споменах търговията не заради друго, споменах газификацията не заради друго. Ние тогава проявихме обществен контрол по отношение на газификацията и не допуснахме грешки, защото всеки, на всяка сесия, мисля, че в твоето управление беше господин Енкин, хък-мък, ма даваше някаква информация докъде се е стигнал. Дока стигнахме до сагата за конкурса, обжалването в комисията и т.н. и за сега за тази газификация вече не се говори. Вече ще говорим за водния цикъл. Първият етап и втория етап. И от тук нататък. Той казва, някой от Европа дава пари за нашето благосъстояние. Някаква пощенска кутия ги преразпределя. Някой си върши работа, защото аз съм сигурен, че общинската администрация във всичките си времена, вероятно коректно си вършили нещата. И в един момент тези пари, той някой от пощенската кутия казва, аз няма ти ги дам. Той правилно постави въпроса, къде отиват тогава парите? Къде ги парите, бе? Те не се връщат в европейската каса. Къде ги парите? И тук сега стигаме до дилемата. Дали да продължаваме да возим дела или не? Аз се повтарям пред колегите горе в комисията. Аз по принцип няма да гласувам. Дай ще излеза вика, че гласувате, защото не бях гласувал и за някои кредити, които ги теглихме в предишния мандат, които пак по същество утежняват цялостното данъчно бреме на гражданите на Троян. Но въпросът е друг. Търговията я загубихме, защото когато трябваше да извадим пари и да плащаме на добри адвокати, ние извадихме същите аргументи. Сега по същия начин се опитваме, че ще... ние губим милиони, 200, 300 и 500 и всяка година ще товарим бюджета с още примерно милиони. 100 хиляди лева се чудим откъде и как, за да продължим. Колеги,
Не трябва да се отказвате. Трябва да продължим. А времето ще покаже дали е правдоподобно това действие. Но не може една общност от 29 и 113 човека администрация да поробят 32 000 жители на град Троян. Защото ние тенденциозно той вече го налагаме като тенденция. И хората, за съжаление, тези неща не ги знаят, защото те и тук не слушат, пък и вестниците не винаги ги уведомяват тъй, както трябва да поднесат информацията. Благодаря. Първо изказване край. Господин Пеевски, ще ви помоля да не правите изказване обаче, тъй като не възразявате на предишния, а правите по същество изказване. Да. Добре. Съседи, като ме прекъснете, губя представа за време. Господин Сираков ми даде повод за нещо друго, се сетих. Значи, фирмата, която строи, тя е лицензирана от държавата, не от община Троян. От държавата е лицензирана. Това не знам тези адвокати в София дали са го ползвали това нещо. Така, да продължа. Фирмата е лицензирана от държавата. Ти, ако нямаш лиценз, не можеш да строиш пречиствателна станция. Фирма без лиценз не може да строи пречиствателна станция, повтарям. Това първо. Второ, фирмата, която извършва контрола и управлява и консултира, тя също е с лиценз. Лиценз даден от държавата. Не от община Троян. От държавата. Фирмата, която се нарича независим строителен контрол, също е с лиценз, даден от държавата. Не от община Троян. От държавата. Това са играчите на строителното поле. Държавен строителен контрол. Това пък си е държавна структура, която контролира и тия, и тия, и тия. Тя е държавна структура, не е общинска. И в един момент ти печелиш обект, който се изпълнява по задължение на държавата от този, и държавата ти казва, тия, на които съм дал лиценз, не са си свършили работа, плащай ти, на който съм ти ги наложил. Адвоката дали се сетил за това? Други изказвания? Господин Яшев. Господин председател, госпожо кмет, ние сега водим една дискусия, която не ми е ясно много защо я водим, тъй като не сме наясно в общи линии за какво става въпрос. И тук сега господин Пеевски правилно гадае в една или друга насока, едва ли не е като адвокат по делото. В крайна сметка, след като е имало председателски съвет и е решено, че ще има извънредна сесия, беше редно материала в пълен обем да се раздаде на всички съветници, за да знаят за какво говорим. Тук знаят няколко човека сега за какво става въпрос, а ние стоим, гледаме и се чудим, защото и господин Пеевски гадае в най-различни насоки. Аз също не съм виждал това решение и какво е казал съда, какво е казала адвокатската кантора и какво правим. Според мен беше редно, за да има реално дискусия и да вземем някакво решение, да сме запознати с материалите. И много пъти така се случва на сесии, че ние решаваме въпроса и така, защото така е казано, без да познаваме материалите. В случая ние малко се отклоняваме от същината на въпроса. И то е следния. Кой е виновен, за да се стигне до това нещо? Ако има виновен в община Троян, трябва да се понесе отговорността и да спрем да търсим делото. Ако обаче виновно е министерството, както така усещам, че е, защо тогава ще спираме да търсим делото? И тук и господин Енкин и господин Пеевски споменаха, че евентуално ще стигнем до Европа. Сигурно няма да можем да стигнем до Европа при положение, че сме спряли на първа инстанция и не сме упражнили правата си на всички инстанции в страната. Едва ли не съм запознат с европейското право, но си мисля, че никой няма да напогледне при положение, че не сме използвали всички възможности, за да си решим проблема. И на практика, наистина, при положение, че има толкова грешки от адвокатската кантора, ние решаваме и ги отписваме тотално тия и не оставяме никаква надежда за тия пари. Така че аз си мисля, че трябваше по-добре да се подготвят нещата и да бъдем запознати, защото в крайна сметка ние какво правим? Ние дори да го решим това, ние не, който си има вина, ще продължи да се носи. Няма колективна вина. Така че, според мен, аз съм също на това мнение, че не бива да се спира, да се търси, да се продължава на втора инстанция. Благодаря. Господин Михайлов.
искам да свърша. Господин председател, общински съветници, господин Яшев, всички материали по проекта и по делото бяха предоставени на председателския съвет. Те са на разположение на общинските съветници и мисля, че имаше възможности чрез ръководителите на групите, всеки, който иска да се запознае с материята. Тъй като тук се подхвърлят различни идеи, аз бих искала да кажа какви са трите обвинения към община Троян и да подкрепя своята теза за това, че шансовете ни от тук нататък са малки. Първото обвинение е, че общината е сключила договор с лице, чието БУЛСТАТ е различен от БУЛСТАТа на лицето, спечелило обществената поръчка. И това е трудно оборимо, защото е неопровержим факт. Какви са причините за това е разговор, който може да бъде воден. Личното ми мнение е, че става дума за недоглеждане или за умисъл на хора, които не са в тази зала. Второто обвинение е, че не е представена декларация на един от участниците в обединението, спечелили обществената поръчка. И това е факт, който не би могъл да бъде опроверган от никого. И третото е, че е записано изискване за сертификат, който не отговаря на налични сертификати и това въвежда в мисълта за въвеждане на определени дискриминационни условия в самия процес на подаване на предложенията. Тъй, че това са трите обвинения, които стоят срещу нас. В този смисъл аз казах, че считам, че допълнителни доказателства по тези три основни обвинения община Троян не може да даде. По отношение на персоналната вина, тук не аз би трябвало да говоря, но аз съм взела своето решение по отношение на вините и съм предприела съответни кадрови решения в това отношение, тъй че мисля, че моята позиция в случая е ясна. По отношение на адвокатска кантора Савова и Се, тъй като до сега говорим без да произнасяме името, за мен в договора от 2011 година не до край добре са защитени интересите на общината, тъй като там има една единствена клауза какво ние плащаме и личното ми мнение е, че адвокатската кантора е с нисък професионален капацитет за защита на интересите на общината в този тип дела. Господин Пеевски, само ще ви помоля, репликата е възражение, вие правите изказване всеки път, когато правите реплика. Съжалявам. Аз чета правилника. Репликата е възражение по същество. Чета правилника. Репликата се прави веднага след изказването. Тя е кратко възражение по същество на приключеното изказване. Чета правилника. Зато ви го казвам няколко пъти, ама те сме го записали, съжалявам. Това второ изказване да бъде. Нищо. Ма ще видя след малко правилника да е така. Да, аз от него чета. Добре. Госпожо Кмет, от това, което чух, ми се изправиха косите. Аз се почувствах идиот и се почувствах част от една общност от идиоти според българската държава. За това, което вие казахте, ако това действително е сериозно, аз мисля, че не е сериозно. Ако действително това са сериозните обвинения на държавата, че е сбъркал формуляр 433А-2 римско Б, и че на он егенето, па ни отговарял на другия на егенето. И затова аз да плащам 1,5 милиона. Извинявайте, какво правим? Действително, не бива да водим дело. Ние си удряме глава в стена. Ние за това нещо не можем да се договаряме. Това е нещо страшно, ако това са обвиненията. Ако това са страшните обвинения, за които ние трябва да платим 1,5 милиона. Само една скобичка ще отворя. Един проект в Испания за младежки обмен. Знаете ли колко документа се изисква? 3. Няма да ви ги споменам. България, знаете ли колко е за същото, защото ответната група е от България? 27. Един като сбъркаш, връщаш парите. Ние сме създали бюрократично чудовище. Това чудовище, то не е случайно. То е за изпомпване, пак ви казвам. Общините вече няма как да бъдат изпомпвани, освен чрез европроектите. Общините до там са докарани, те нямат вече собствена политика, нямат икономическа, те са зависими и те се занимават само с европроекти.
До там са докарани, за да може пък този, който до там ги е докарал, да ги изпомпва чрез тези същите европроекти. Ловеч години наред минаваше метър, завчера или миналия месец, кога са го ударили и него с 800 хиляди лева. Те поне за 9 милиона са ги ударили с 800 хиляди лева, само 10%. Докато нас са ни отрязали главата от тук. И ние си мълчим и си траем. Аз се убеждавам. Действително, ние ни трябва да водим дело и още утре сутринта в 7 часа, госпожо Михайлова, търсете връзки с Европейският съюз и да викаме СОС и за помощ. Нас, българската държава, е решила да нас мачка и да ни унищожи. Господин Денкин отваря някаква скоба, че сега като дойде ново правителство, евентуално можем да се договаряме. За какво да се договаряме? За какво? За това, че формуляр А, Б, 386-римско, латинско 4, 8, 12 е сбъркан и затова ще плащам 1,5 милиона. Какво има да се договарям? Жалка работа. Затова тази държава се заминава. Затова и общините си заминават. И тук може да се караме, може да се делиме на партии, може да се делиме на каквото щете, на този виновен, он виновен. В крайна сметка ние сме жертвите. Няма значение кой е отгоре, кой управлява, кой е кмет, кой е общински съветник. Ние сме жертвите. И затова хората са казали, докато заседава законодателната власт, ничии живот и имущество не са в безопасност. Благодаря. Благодаря, господин Пеевски. Давам думата на господин Акимов. Уважаема госпожо Михайлова, уважаеми колеги, изказването на госпожа Михайлова ме обличи отчасти, тъй като какви са претенциите на МОСВ, аз мислях да отговоря, с те ги каза. По принцип, аз поддържам предложението за решение на администрацията, тъй като наистина считам, че не виждам смисъл от обжалване. Когато заведохме това дело, аз бях в отпуска за кметските избори предишните, но разбира се, не е станало без мое знание и без мое съгласие. Аз имах вътрешното убеждение, че наистина ние сме допуснали грешки, и аз това изобщо не го отричам, наистина са допуснати грешки в общината по тия неща. Нашето твърдение обаче беше, че няма нередност по смисъла на правилото за нередност на Европейския съюз, тъй като няма никаква нанесена щета на финансите на Европейския съюз. И от това разсъждавахме ние. Гледайки обаче сега това решение на съда, аз виждам, че те приемат и грешките за финансова нередност, което ме смущава дали има смисъл от последващо обжалване. Второто нещо. Трябва на всички да ви е ясно, че всички договори с управляващите органи са типови и са така направени, че е защита на държавата, а цялата отговорност за изпълнението, за обществените поръчки и за всичко друго носят общините. При всяко писмо, което пишем на управляващите органи, те ни отговарят, че дават съгласие, но отдолу с едно речи, че не носят отговорност за направената обществена поръчка. И това е във всяко писмо на управляващите органи, което отчасти обезмисля нашето водене на дела после. Защото аз гледам, че точно от такива неща се е хванал сега съда. Така че това са нещата, които ме смущават. Значи, и в двата случая трябва да ви кажа, че тия грешки, може би това е наистина моята най-голяма грешка, са посочени от нас. Ние сами, още в началото и на двата проекта, видяхме тези грешки. Едната за Булстата го видяхме при първото плащане. Другата я видяхме още мисля, че не бехме разплащали нито една фактура по пречиствателната станция. В интерес на истината, може би някои не знаят, но това е най-евтината пречиствателна станция, построена в България. 4 милиона 800 хиляди лева. Няма пречиствателна станция под 20 милиона. Така че никой не може да говори за нанесени щети. Това са нещата, които мен ме карат да не водим повече дела. От 70 общини, на които са наложени финансови корекции, само 3 са обжалвали. Едната от тях, ако не греша, община Сопот, тъй като там имаше и трета страна, там община Сопот не беше разплатила нито лев на изпълнителя, а той направи пречиствателната станция. Там третата страна се намеси в процеса и мисля, че това беше основната причина да постигнат споразумение, ако не греша, аз намалиха финансовата корекция. Там или нещо, не съм точно наясно какво излезе в Сопот. Кмета е преизбран, той е същия кмет. Вие знаете, че по време на изборите най-голямото плюене по мен беше за финансовите корекции, сигурно основателно. Тъй, че това са нещата, които си мисля, че трябва да подкрепим предложението за решение.
нещата, които каза госпожа Михайлова, имахме обвинение за завишен обем и за грешно изчислена гаранция за каналите. Там вместо 22 или 3 хиляди лева по изчисленията, които са определени от управляващия орган, нашите, аз не знам, юристи, или, които бяха готвили и бяха решили около 30 хиляди лева. Тъй, че там бяхме завишили гаранцията 7 хиляди лева, която на този обем обаче е нищо, но въпреки това и това го счетоха за грешки. Тъй, че той бяха общо взето грешките. Няма грешки при изпълнението. Всички обекти са въведени в изпълнение, имат всички необходими документи, технически, каквото е за въвеждане в експлоатация. Тъй, че нещата са чисто технически при проведените обществени поръчки. И моето лично мнение, тия проекти бяха спечелени по времето на Тройната коалиция, така както гледам, по-точно слушах, не съм гледал, че нямам телевизор, нещата тая сутрин, вероятно пак ще имаме правителство на същите политически сили, не точно същите, в малко по-различен обем, тъй че според мен трябва да търсим някакъв начин наистина за водене на диалог с Министерството на околната среда, да търсим сваляне на корекциите и да не тръгваме, може би, на война с тях. От война с държавата аз си мисля, че никой не е спечелил. Поддържам, господин Яшев, че е хубаво да водим дела. Но тук не са точно делата на гражданския сектор с държавата. Тук общината в много отношения зависи и ще продължава да зависи от Министерството на околната среда. В края на миналия мандат аз бях договорил с предишното правителство средства за рекултивация на клетката. Като на министър Караджова думите бяха, че те са виновни пред нас за това, че са наложили тази корекция и ще ни дадат 1 милион да си оправим клетката като компенсация някаква. За съжаление, аз не спечелих изборите, не продължихме тия действия и те не ги направиха. Но тъй или иначе можем да продължим да търсим някакви компенсации от тия неща и да ги направим. Тъй или иначе ние сме направили за 50, 60, 70 милиона, може би, дейности. Вярно е, че сме загубили тия пари. Тия пари обаче по смисъла на закона са финансиране. Финансовата корекция е вид съфинансиране. Тоест ние не сме дали 10%, а сме дали 25%. Спомните, че проекта Орешак съфинансираме 15% панаира. Тук все едно, че сме съфинансирали 25% и така се приема поначало. И понеже тук някои подхвърлят идеята, че трябва да търсим отговорност, ако трябва обясете ме наистина, тук има един човек в залата, който знае, аз съм проверяван за тия поръчки, може би само Сотия Синод не ме е проверявал. И прокуратурата, значи винаги когато има корекция, се подава сигнал на ДАНС. Отделно от общината, има го като писмо, някой от вас може да го види от предния мандат, че ние сме информирали и ДАНС и прокуратурата за наложените финансови корекции. Извършена е проверка, няма да го крия от вас, че телефона ми е слушан и разработка ми е водена от ДАНС за тия корекции. Не е установено нарушение. Аз казвам, че за мен не съм откраднал 1 лев. Пак повтарям, че пречиствателната станция е най-евтината, която е строена за целия период. Ако някой някога построи втори етап на пречиствателна станция за 4 милиона, ще му свали шапка наистина. Тъй, че никакви пари не са преразходени. Наистина проблема е тежък. Имаме да връщаме, тук имаме някакви разлики в парите. До края на мандата ние бяхме разходили всички финансови корекции и те са в размер на 2 милиона и 300 хиляди лева. Тук чувам някакви много по-големи суми. От тия, които имаме и очакваме, дали ще ги вземем вече, не знаем, Министерството на околната среда, имаме да плащаме още 600 хиляди лева. Тоест 2 милиона 940 хиляди лева са финансовите корекции. Отделен е въпрос вече, ако имаме нещо друго нататък. И понеже го постави господин Енкен малко, че е много тежък въпрос, аз ще му припомня, че предния мандат ние започнахме с 2 милиона да връщаме кредит за Ботев и 1,5 милиона неразплатени средства. Сега оставяме 2 милиона и 300 от финансовите корекции и 4 милиона преходен остатък. Оставих. Тъй, че наистина е тежко. Наистина тия пари трябва да ги връщам, но аз ми струва, че сумата не е толкова голяма и има начин да бъде връщана. Трябва много внимателно да подходим отново и да водим, пак повтарям това, да водим преговори с Министерството на околната среда, с новото ръководство на Министерството на околната среда и да търсим някакъв компромисен вариант. Но инак по конкретния случай, сега по конкретното решение, аз считам, че не трябва да хвърляме още 100 хиляди лева. Благодаря. Господин Сираков, заповядайте. Господин председател, уважаеми колеги, госпожо кмет, Вие изтъкнахте 3 основни причини, които
да водят към тази санкция. Различен БУЛСТАТ на фирмата изпълнител. Несериозно. Декларация от втория съдружник. Несериозно. Сертификата вече там не бих могъл да направя коментар. Идентифициран ли е БУЛСТАТа и изпълнителя? Нали, питам. Декларацията от втория човек ми, ако е починал, какво се е случило? Формални нарушения. Питам, ако е починал. Ако е починал, какво се случва? За сертификата пак казах, не искам да коментирам. В семейството почна да се говори, само не знам защо не дадем почивка и да направим едно закрито заседание и да изчистим работите и да видим какво правим тук нататък. Но те и лесно да се откажем не бива. Благодаря. Ако приемаме за закрито заседание като процедура, моля, подложете го на гласуване. А ако не го приемате като предложение и като процедура... Аз не разбрах предложение. Той предложи Сираков. Сираков предложи да продължим закрито заседание до изясняване на някои неща. Почивка. Каза, че иска почивка и след това. Просто той не можа да разбера как ще го третираме като... Да го гласуваме или предлагате? Не бе, първо иска почивка човека. Аз почивка не мога да искам, аз предлагам. Добре, хубаво. Не бе, тук не е въпросът аз какво мога и какво не мога. Въпросът е, че ти направи процедурно предложение да отидем на закрито заседание. След почивка, добре. Значи още няма почивка, след това ще гласуваме. Те ли я разбирам? Добре, тогава да кажа аз за какво съм станал. Предлагаш ли почивка? След като се изкажа, ще я предложа. Защото трябва да ставам още веднъж. Колеги, аз имам едно предложение към себе си, към господин Енкин, към господин Пеевски и към госпожа Айнур. Ние имаме в Народното събрание депутати, които можем да комуникираме с тях. Да внесат един закон, да се даде право на общинските съвети да имат законодателна инициатива. Защото иначе тук само си приказваме, без да имаме право на законодателна инициатива, ние само констатираме тук какво не е свършила държавата, какво е свършила, що не е свършила и т.н. То се рекетира, он не рекетира. Ние сме се събрали по определен казус. Дайте да направим това предложение към нашите народни представители, да ни дадат право на законодателна инициатива и тогава вече да застъпим да оправяме законите. Благодаря ви. Реплика към господин Данков. Това е невъзможно от страна на Атака. Нашият депутат е продавач на дини. На 23 години не знае на кой свят е. Ако нещо искаш плод зеленчук да се отваря, може. Да. Това е предложено, нали има право. Някой го няма. Айно. Колеги, в залата присъстват 19 човека, така че имаме кворум. Продължаваме. Макар и не е напълно официално, имаше предложение за закрито заседание на господин Сираков. Напомненето на господин Данков беше да гласуваме. Така че гласуваме предложението на господин Сираков за провеждане на закрито заседание. Който е за провеждане на закрито заседание, моля да гласува. Гласували 19, за 2, против 13, 4 въздържали се. Предложението за закрито заседание не се приема. Продължаваме. Имате думата за изказвания. Господин... Аз не видях, че има такова. Отрицателен вод, господин
Енкин и след това господин Яшев. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожо Михайлова, уважаеми колеги, аз мисля, че няма потребност по този въпрос да правим закрито заседание. Излиза, че ние тук нещо имаме скрито, покрито, губихме 2 часа да си говорим тук общи приказки от катедрата, изведнъж трябва да коментираме нещо, което не трябва да е достояние на нашата общественост. Аз считам това за неправилно и затова гласувах против закритото заседание. Но след като продължим, ще помоля за изказване. Благодаря. Господин Яшев. Само до 2 ли са? Аз съм на същото мнение като господин Енкин. Читам, че госпожа Михайлова коректно изброи кои са проблемите и ако направим закрито заседание, трябва да останат гражданите с впечатление, че нещо вършим нередно. Ако има нещо, което не е казано, аз моля да бъде казано, но открито, не в закрито заседание, за да се знае за какво става въпрос. Аз смятам, че нищо не е крито. Други изказване? Господин Енкин. Изказването е път, нали? Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Михайлова, уважаеми колеги, съвсем кратък ще бъда. Понеже и преди малко господин Акимов постави въпроса, едва ли не, че аз съм начертал много черна картина пред общината и хората се задават въпроса, кой е прав? Председател на общински съвет, Енкин, кой как оставил мандатите. Затова моето конкретно предложение към госпожа Михайлова е да спрем с спекулиране с игра с цифри. Аз разбирам, че господин Акимов не е съгласен с тези цифри, които аз говорих съвсем приблизително, че 3,5 милиона остават кредити и така нататък, как се обслужват. Има цяла служба. Казах малко по-малко, не съм... Не, въпросът е, нали, ние да сме наясно с конкретни цифри. Затова моето предложение към госпожа Михайлова е, има цял отдел бюджет, в него е целият архив, какво, кога, как се е случвало и най-после ние да знаем на следващото заседание, даже си мисля, че на редовното заседание това може да стане, една кратка информация. Ситуацията е такава към настоящия момент. При положение, че ние вземем решение, че няма да обжалваме повече това решение. Има ги точно данните за непризнатите средства. Има данни какво е платено, какво не е платено. Това нещо да му теглим черта и да кажем, да, в настоящия момент общината по кредита в Общинска банка дължи толкова пари. Почва обслужването от тая дата, плана за погасяване е такъв. Ние като общински съвет да имаме тази информация. За да няма такова спекулиране с цифри и игра, защото ще чуете в коментарите и на журналистите, всеки може да интерпретира тези цифри както си пожелая, както му е на него изгодно. Но гражданите трябва да знаят фактическото състояние какво е, под него стои подписа на съответните служители и носят цялата отговорност с подписите, ако са назаблудили в нещо. Но аз продължавам да твърда, че ситуацията е изключително сериозна и възможностите за инвестиционна политика на общината Троян години напред са блокирани. Не коментирам нищо друго. Това е мое лично становище от информацията, с която разполагам сега. Ако тя не е вярна, ще ви се извина. Но ако е вярна, нека... Това исках да обърна внимание в моето изказване. Колко е сериозно положението от тук нататък. Защото грешките допускани, не коментирам вината персонално, но грешки има допускани. Тези 3 въпроса, които госпожа Михайлова каза, аз на база, четейки това решение, на база на тези 3 пункта формирах своето становище, че е безмислено обжалване. Това са явни грешки, които, прилагайки закона за обществените поръчки, някой носи отговорност. Който с някой има институции, които ще изгледат. Аз не съм човек, който мога да кажа, да, виновен е този. Тази грешка води до такива последствия. Ако трябва, институции има един в България да ги изясняват. Има контролни органи, те ще кажат какво е положението. Но картинката в цифри, нека да я знаем всички ние на редовното заседание. Това е моето конкретно предложение. Госпожа Михайлова да направи една такава справка, администрацията, разбира се, и на редовното заседание да стане ясно кога какво се е случило. И аз изключително много държа на това, което господин Акимов каза, че общината тогава поета седи какво си. Нека да знаем цифрите. Защото аз знам точно цифрите какви са. Но вие да ги чуете, защото ако ги чуете от моите уста е едно, ако ги чуете от устата на господин Акимов е друго, нека сега в момента управляващия кмет с подписа да каже да, в тая година беше това положението, в тая година беше това положение. Към настоящия момент, да речем 1 май или който е. Благодаря. Имате думата. Колеги, предлагам да приключим дебатите по въпроса. Доста приказки се изприказваха и да преминем към гласуване. Благодаря ви.
Благодаря, господин Данков. Процедурата се гласува. Има предложение на господин Данков да прекратим разискванията по темата. Който е написал, който е съгласен, моля да гласува. Деветнадесет гласували, за 14, против 4, 1 въздържал се. Предложението за прекратяване на разискванията се приема. Преминаваме към гласуване на проекта за решение. На комисията ви казах какво е становището по бюджет, финанси и икономика. Те подкрепят проекта за решение. Така че който е съгласен с така предложения проект за решение, моля да гласува. Двадесет гласували, за 15, против 3, 2 въздържали се. Проекта за решение се приема. Ще ви дам думата, само искам да напомня, следващото заседание е на 30. Материалите са ви оставени на бюрата всички. Има думата госпожа Михайлова, вероятно някакво обявление. Уважаеми господин председател, аз мисля, че е разумно това, което каза господин Енкин. В заключение искам да кажа само няколко числа, които мисля, че трябва да останат за всички нас размисъл от това заседание нататък. Твърдо към този етап ние имаме финансови корекции за 2 милиона 832 хиляди лева, от които сме изплатили 500 хиляди лева. В случай на неблагоприятно стечение на обстоятелствата по отношение на спора с МОСВ за каналите и пречиствателното съоръжение и евентуално непризнаване на 100% от разходите, допълнително общината ще трябва да плати 714 хиляди лева или отиваме на кредит 3574 хиляди лева. Този кредит следва да бъде плащан в периода 13-20 година, като сумите за 14 година са 660 хиляди лева, като те отиват до 20 година 525 хиляди лева. Това е ситуация, която поставя общината в изключително тежка ситуация 2 мандата напред. И с това програмите, капиталовите програми на общината за 7 години напред. Беше поставен въпроса какво правим. Личното ми мнение е, че ние трябва да продължим разговорите с Министерството на околната среда и водите по отношение на двете технически помощи за Троян и за Орешак, но не бива да храним особено големи надежди, че промяна ще има и че там ситуацията ще бъде по-различна от тази, която се случи с първото дело. Личното ми мнение е, че ние трябва да продължим да търсим евросредства, защото това като че ли остава някакъв шанс ние да търсим развитие на тази община. Нека се има предвид и това, че в втория програмен период 14-20 година ние вече няма да имаме възможност да черпим толкова сериозен обем средства, които ще бъдат под формата на безвъзмездно финансиране, а ще се върви на финансов инженеринг, разбирайте, на търсене на кредит от специално финансирани чрез европейските средства агенции. Искам да добавя и това, че ние сме почти на горната граница на общинския дълг. И от тук нататък кредити не можем да теглим. Това е ситуацията, това изправи общината в коренно различна ситуация от тази, която се представяхме до тук. И всички ние носим отговорност да търсим решение за общината в тази ситуация. Благодаря ви. И накрая, ако ми позволите,
Наближава 24 май. Каним всички общински съветници на шествието, което започва от Старата полиция в 10:30. Благодаря. Беше правото на кмета, няма реплики на... До два. Две обяснения. Направиха ги Яшев и... Нали го направихме гласуването, и гласувахме да спре, прекратим изказванията на кое? Заповядай. Имам предвид, че са до две обяснения. Право на отрицателен вод във връзка с решението да се откажем от продължаване на делото. Мислех да бъда поне въздържал се или поне декларирах, че може би ще подкрепя това, но размислих. В момента ние се отказваме от дело, което сме загубили за 1 милион и 100. Висят ни още 1 милион и 200-300 по така наречена техническа помощ, което гарантирам ви ще бъдем ударени задължително втори път. И това, което ще се случи вече с оне 30 милиона, че ще мине метър и там ще бъдем ударени също по същият начин, защото аз обясних защо и какво прави държавата с нашите общини. С този отрицателен вод ми е ясно, че той нямаше да повлияе на общата картина, но нека да бъде един сигнал и пак се връщам към моето предложение. Атака, Спаколог, Боже, Атака, каква Атака бе, Господи? Община Троян. Община Троян да напише едно голямо СОС и да го изпрати в Европейския съюз, защото ние сме живи умрели. Ние сега сме горна граница на дълговите, като nauдарят още един път с тези милиони нещо за техническата помощ, ние вече сме свършени да кандидатстваме по каквито и да било проекти. Разбирате ли за какво става дума? Община Троян вече е с вързани ръце, вързани крака и провесена с главата надолу от българската държава с тази идиотска политика. Благодаря.